Okay. Всички, бе. Аз съм мистер Танки от Magic Gameplay HD. С мен е PvP Сега Бебе правя със си гледам на речите отзад на света, като пусна си The Voice. С мен е Скупър и ПВЦ съм. Това може да знаете като Даниел и... Абе, футъбък къв ден. Мартин. Момчет си. Даниел и Марто. Ще С кажа, нас е и още един спешъл гост от името Десислава. Едно да ще кажете на нашата публика, основно зрители от 10-12 години. Добре, няма да кажа. Тя няма, бе, човек. Бе, бе. Нашата напуснала. Уоу. Тя ще чака. Аз днеска за първ път играя в този Те клипа ни се спреха, не! Те тук са играли преди, дадаха ми Так, бони. имаш ли стълбия? Ми так, моля само един въпрос. Да. Как да се настроя къде да ми сейф към тастията? Къде е тази? Проявих се в настройките и стена. Защото на мен не ми ги сейфа и ще я унищожа. Мен Ми ги так, сейфа с лицето. Как? Се бати читъра. Так. Стига ма би, бе. Ти тук ли си? Какво мрата? Я, имаш ли стълбички, бе? Не, който има да ми каже. Аз нямам. Не знам. Аз имам само 16. Как си поставил тези тъпи стълби, май моти оцелят. Стълб. Хубаво, айде да си покажем за да е води си там ферм, а да коде. То там има ферм. Айде ходим Излери от тези такова, стълби, бе, ма. кажи го бе. За да е води си Какво машина? Тези клипари ни се спряха, честно. Аз ще имам за кабел и ще видя какво ще правим. Който ги е създал тия крипари? Мендил да бъде. То Мендил крафт. Започнем на Quake Pro. На мен не тишина. Токът за хитри, ето го, бе. Краша на Майнкрафт. Чакай, сега почуй. Сега как се качи тук, бе? Понеже и аз ще снимам с Митака, мога да сложиш линк към канала VBox да гледаш моята гледна точка, аз ще сложа към неговия, въпреки че му го няма, той ще ми го прати. Аз имам състои с БГ, той е голям дебил. Не, безикам се, нали така е? Да, какво беше там? Cool, не, like, share and subscribe and be debil. Да, лайк, шер, subscribe, би дебил. Ай, пичуй, аз почвам началото. 3, 2, 1. И какво става в бокс, това съм аз. Скопър, един от Футъбъл Крил, тук с мен са ПВЦ Сами, Мистер Танки, a.k.a. Magic Gameplay HD. Кажи какво става? Сега мога да гледате от две гледни точки. Представете си, виж, не една ми две. Абе, човек, аз тук имам някакви кварцове, някакви глупости. О, не, в недра, къде има нали портал? Еми, телепорт ли са? При мен. Можете ли го направят някъде до хома? Ето е до холма почти. До лавата. Да. Само че къде е тази лава? Добре, аз ще малко майнвам. И аз с мен да помагате да съберем кабелстон, да направим Ари, такова. Гарга в атака! Да направим стени около къщи, да не бъде толкова Стар мове. танки. Какво? Телепортирай се при мен, аз съм предпочитал. Добре, ме елате сега да купаме за кабел. Чай си останеш, защото. Аз имам един кабел.
Искаш ли? Много ще ни помогне. Ще правим тук всякакви феми, меми, мелници. Абе, ти си човек, аз сега почвам да правя епизод след епизод днес. Нали, точно така. Всъщност ще направя този епизод, ще ми омръзни, може би. И аз така мисля. Абе, коса вреше. А, не, това са моите работи. Няма крадеш. Забрави диамантите. Да. Оле, да, дай ми тя. Къде то не да бе? Абе, къде изчезнах с тия? Какво оста? Абе, дай ми диаманта, бе. Ето е. Абе, го пак. Не можа да го взема. Ай, Миндю. Да се померите. Аз слизам напряко. Кой има да ме килка? Аз не. Майка Аз ти я. не може. Аре, влизам ми. Айде да сме да. Чакай, кой ще ми даде килка на мен? Но? Някой ми даде килка. Нямам. Оле, тук са ме. Значи зомбите влизали тук. Стигаме си по зомби. Оле, дъпна ми картоф. Къде бе? Зомбито, да. Поснало не е страхотно място. В една дупка. Дай да вземем такова. Не да е рак. Аз имам кварц. Аз поня. Поснало не... Шипа на лава! Шипа на лава! Умях ми полетава. Бързо ти, а ти имаш... Шит! Да, лава има навлиза. Диамантите ми! Не, диамантите. Та лава ма навлиза. Тях аз да умря. Надеждите на български език. Оле, абе, благодаря си, че... че съм ти взел айрана и диамант. Абе, брат, какви сте крипери, деца гърмяли тук? Да, бе. Къде са ми нещата, бе? Малото... Ой. Ми откъде я знам, бе? О, Ела, картоф. Як фейл. да, the best. Аз съвсем ще пия картоф. Тъпия картоф ще храни, да знаеш. Може си го посееш, бе. Да. Дай нещата, бе. Дропни всички Ти ела, бе, бе. Къде си, бе? Пагна. Ой, ще имат цепи, бе, човек. Ти ли си? Кой, бе? Абе, глупак, не те вижда Макса, бе. Абе, Макса, бе, човек, ще умре от една. Гейка, бе, просто омайна. Много се зле. Стига, бе, майна. Много си прост, честно. Макса. брат, не съм при теб, бе. Мани са, бе. Не, так, Питам чува се се. копеле му. Стига! Опа, излезнах. Не сте видяли айпито, нали? Не. Пишете в коментарите какъв да е сервер. Привейте ли да има и други хора? Да има и други хора. Да има и други хора. Само ще да пишете в скайпа, като ще играете, да знаем да го пушкаме. Да го пушкаме. Ясно е да го пушкаме. Да. Не е ясно. Айрон, взехте ли го, бе? Тя че умирам от глад. Добре, не мога да разбера към да майнваме. Не, аз помня, Шипа, че- кабелстон къде е? А не? Мъртине, Аде? колко сака е? Пу? Колко сак кабел имаш? Штри. 3. Дай ми го. Ела де. За теб съм Миндю. Ще има цепи, бе, глупак. Виждам се, бе. Макса. Дай ми кабелстона. Ой, гледай си работата, бе. Що ма цепиш? Той е мой. Да. Ще На. Да, сериозно благодаря. Значи тъпи айрон. Дай ми хубавия кабел. Ням. Абе, Миндю, Айрон, дай ми дай още. Не съм ти взела айрона, бе, глупак. Абе, имаш 300 кабел ти, бе. Аз ли, бе? Същия, бе. Ти лък ли си, бе? Искаш ли да ти споделя екран да видиш? Сподели го късно конферентно дискусия.
чакам. А? Колкото кабел ми дадете, толкова съм доволен. Айде, дайте някакъв кабел, бе. Къде ти го излъхне този тъп кабел, е? Кабел има къде ти искаш. По дървет? Кабел. Кабел. Абе човек, като здробиш две блокчета, целият урт е от къбълстон. Как? Не мога да съберете къбълстон без хората. Ама аз бях събрал, бе. Ама то тъпа ми го взе. Да. Дай Аз съм- да правим такова. Е така 4, бе. На 12 000 метра. Ама друг какво става тук, е? Я, 12 000. Нещо копай тук, е. Човек тук Някой нещо... да направи факли. Къде си ми так? Аз слизам надолу. Слизам до 12 000 метра за дъма. Ей, аз идвам пред тебе. А може не, направи първо факли. Аз имам. И аз идвам. Ни дай се телепортвай. Нямам изпокой. Аз съм в... Не знам къде съм. Не, дърбак. Надолу си ми так. Не си мога да се телепортваш. Аз слезнах по бързата процедура. Къде си, брат? На 12 000 метра. Сега копай така само направо и той си... Чай, че не те виждам. Той излезна. Защото не го виждам. И така копайте, той си диаманти. Идвам. Телепортнах се. Идвам. Дайте факли. Де ти ги измъкна тези тъпи пакли, май. Аре, идвайте да спим, бе. Абе, кой ще спи, бе? А, ще има крипър! Е, кога ми в къщата? Ми точно това бягам от къщата. Малка му, само викам. Ела тука. Тъп крипър. Ела ти расти пазура. Добре, той е за какво ни го взима сега? Мале, убихте Мартине. Шегувам се, бе. То се ме убива. Беше гръмнал в къщата. Еми вие като слагате тези тъпи врати, майна. Оле, редстон. Събира го си направим такова машина за кабел. 18 лева. Аз съм втори. Аз съм 24 710 лева. Да. Като кача клипа ще видиш. Абе, какво си толкова голямо ниво? Защото е читър. Май, аз мога да напиша. А ти ако го напишеш, ще има наклонен на бан-тире и Да. ПВЦ сам. Добре, копал преди малко нищо не намирам. Аз го намирам изобилие редстон. Как написва бан? Добре, въпреки за какво ни взимаш сега? Защото и ми трябва. Човек има 10 стака редстон. Сериозно ли? Як Да. сега си казваш думата? Къде си? Имаш ли място в инвентара? Да, много. Дръж. Бах ти богатия пич. Аз минавам за Абе, теб и още убивам не всички редстон роботи. ще има, бе. Минавам за теб и убивам всичко, което си оставя. Бирай. Искам си опитаме кучи. Не. От тия кучета. Ни дей. Какво правиш, бе? Нищо не знам, пише нещо.
Няма да си опитомяваш ключ, защото без да искам ще хитне, просто трябва да го трябва. Опа, ти знам, така стане. Мисклик. А така и сега както му килна, както му хитна. Та пак. Не, бе, банни го е. Да, бе. Ти как си написал, бе, глупак? Само ти ли може да пишеш? Ай, влизай. Влизай, Мартине. Давай, писам, бе. Оле! Ми так. Да. А, лапс, лапс. Мърда е прилеп гаден. Оле, тук ще сетна waypoint. Аз пак забравих с този времени малко. Оле, тук колко айрон има, чай, че нещо ми лага малко фреймовете са базикат с мен. Чай събера въглища, че аз имам пръчки. И аз имам пътки, сега ще напасна на това факла. Ами аз имам, сега в момента събирам въглища. Ети... стак. Ами аз имам стаки 18, не ми трябва. Така ли, дай я си го взем тогава. Бакър, бакър. Вода, оле, човека рави, не. Тук има много обсидиан. Оле, малото, където е кирката, бе? А, Не, ние вече имаме портал, за какво не? оле, мамка му. Ендер чест... Мале, Крипър е горе на втория етаж. Такова. Освен Ендер чест, Enchanting Table. Да има да... Май... Някой да има да... Що, кръмна крипър, ли? Да. Не знам, брат, прави се. Абе, то опис освен за декорации, за друго не става, нали? Да, може да бойдисваш брони с него. И само кожен. Да. И да таковаш, да си бойдиш кришката на кучето, да си бойдисваш леглото. Легло, може ли, бе? С какво? С лазарута ли, бе? Да. С... Такова, бе, как ги бе? С унаковата, бе, как ги го е унаковата? Смешно ли ти е? Викам смешно ли ти? Тук подозирам, че има нещо. Ето. Петия... Чувам много зомбите за това. И аз. Аз съм за теб, за морална подкрепа. Давай, Да. давай. Ти си машината, ти си давай. Ти си копачо семейството на момче, давай. Ти си копачо, давай. Аз съм кира кажията. Копаш ли? Чувам... Вземи това дърт. Чай, че май пак загубих къща. Еми, аз ти казах, че сложиш ремини мап, ти не, аз такива работи не ползвам. Лош си сложен. Ако знаеш как. Ти ще ми кажеш. Няма ти кажа, Що? защото съм пич. Да, ба си пича, мам. Ахахаха! А, нека Пак са качи горе, ако обичаш. ти, нека ти, нека ти. Нека ти, бе. Нека ти. Тук ме нападнаха с говорена дружинка скелет и паяк. Ма аз ги отрепах. Ми так ела тук горе има цяла стая, бе, брат. Има и спаунер на скелети. Ба си тъпи ти Чакай, крипари. че тук кръвта въглища. Все заради този смотан скелет, брат. А, ба си тъпото зомби. Тъп да мрът, бе. Ой, дай ти някакъв меч, бе. Айрон да е. Ето. Аре, бе. Де си, бе? Абе, човек, аз си казвам, тук 100% има някакъв спаунер. Баси на 300 ръца съм човек. Те зомбите
Долу има скелет. И където? Те бащи бъде скелет. Опа, за какво скочи? Не беше нарочно, ела. Не, изобщо. Не, ребят, който иска да го убие, те го се кодира по супер жестокия начин. Ама, моя левел си отиде. Дай искам да си гладисам леглото. О, слушай, тази две типа жоли да имам, става ли? Добре, Те съм почал, да се нахарам. за пържолите ми пука. Имах айрон и... Бе, айрон. Имало си 14, Да. Не такъв е изпечен. 22. Еми общо взето Имало си това е. много кабел и една злата. И лапис. Лапис в мен нямам. Иначе падна някакъв. Да, това е в мен. О, не. Копай, това си Сега ще направим часовник, бе. И златни ябълки. И часовник. Стенен. По-долу има някаква лава, тук има някаква стая. Да, паднах при скелет, при лава, супер. И так. Да. Ай да ми дадеш малко лазарот. Какво? Лазарот имаш ли? Лазурито е. Аз смеха майна. Лазурит. Какво се смееш, бе? Лазурито е. Също де. Не е също. Къде знам точно как се казва? Колко път се разтепи. Гек, бе. Смеха майна. Сега са хилил като някакъв хомо тук, бе. То бързи напуши. Геги, бе! Колко дълъг са на клипа, е. Да, добро утро. Включи се и следващия член на Футабъл Крю. Бако. Купи да извинете. Не, изгоря ми лаписа, не мога да си кажа лафа нещо. Жесто. Животът е толкова жесток. Коя версия играем? 1.5.2, защото... скелет гаден. Двама човек са написали. Стига са хили, бе. То знаеш кой изръси, човек. Какво каза, бе? Абе, какво съм казал, е голямата работа, майна. Ми так, какво каза, бе? Дай малко. Какво каза, бе? Не знам. Опа са Не разтепи. лазурит ми, какво каза? Да, лазурит каза. Лазарут. Лазарот каза. Да, лазурит. Как ми дей сърце? Лазурит. Шебе, бъбъбъ, судист. Ще има малки деца. Сега ще трябва да слагам цензура. Има. Да, бе, като това, като тия пичовете G Gamecast цъкат да лао с този Боргот умира и този Боргот е пълен. Тът! Аз искам да си купа лазарут. Ще опръча като дойде къщи. Тя ще си направи един диамантен меч и не може да станеш от змията. Абе, това път няма са бити, снимам клип. Са бити след клип. И аз снимам. Кой сървър? Абе, имаш IP, ама няма да го казваш, няма ти го пращам, защото сървър е привет. Само Привет ли? от сървъра само лазарут може да си купуват. Абе, човек, стига вече, това ми омръзна, бе. Крипър. Яла само ти, не си. Абе, човек, ако го хитнеш, често казвам, ще банна и няма да банна. Мале, ми так. Какво? Сървър за преминал канти ли? Не, бе. Просто е привет сървър, в смисъл никой друг няма за сметица. То ми каза, че нямаш столбички, ти си в... Бях не мога влезна сега. Можеш, бе. Не мога да В сървъра има още 2 места. Как реши, че не мога да влезеш? Кое? Как реши, че не можеш да влезеш? Така на мултиплеер не става.
Ти с коя Майнкрафт? IP. Кракенс. Да? IP-то знаеш ли го? Да. Що да го влезеш? Намерих Не го знам. за да се подпали. Излез по-влез. Абе, глупак. Не, че мен почва да ма дразни. До ти изкопам главата. Не, ако му хитнеш един път, ти казвам. Ако му хитнеш. И Анабел няма да спаси. Не, че чух кой каза, ама както и да е. Абе, не споменавайте имена, тук има авторски права. Нали? Без него съгласие нямаш право да споменаваш име, сега пак цензура. Виж, 2 пъти цензура слаги мултики, никоманни хора сме. Оле, ела тук, бързо телепорти се до мен. Хем намерих Саш. дъма, хем виж колко крипа. Во! Абе, за какво ме накара да откая? За какво не става, дали? Не знам. Не става. Вижте, дами и господа, какво? За колко? Не запуши водата обаче. За колко хора сервера? За петима. Аз ще имам селашко. Ще много влезна. Стига бе! Стига! Даймонд. Сори. Даймонд меч е Аз мой. Искам меч, който е мой. Даймонд. Диамант. Аз имам само един диамант. А за какво не мога влезна? Абе, дай ми Абе, толкова, що? бе. Добре, Айде, аз ги намерих, бе. добре, на, пускай си по течението. Абе, Абе, що ме питаш, бе? Дай, аз кинам дъма, бе. Нямам тикам. нашия сервер ли сте? Да, В тях не сме, не се пресвам. какво ти пише изобщо? Кентри сервер? И аз ще стопна малко сървър, защото... Но, Не, клипа исках да кажа, бе. Защото сме с друго IP, дами и господа. Аз викам, днес това да е клипа малко гаща. Аз бях мисля танки от Magic Gameplay BG, HD, Magic Gameplay HD. Това BG за кого не съм бил в главата, не знам. Аз отново съм тук, той се направи финал, сега море, тай чао, хора. Чао. Скоро първо цвета